Здравейте, приятели! Днес ще четем една много специална книжка и това е Красавицата из Вяра. Много обичам да я чета, защото има много интересни неща в нея. Настъпването на лятото ще развиваме канала и ще пускаме интересни клипчета на тези интересни места, които съм ги посетила или ще ги посета с вас. Миналата седмица посетих зоопарка в Стара Загора. Разгледах го, зарадвах се и разгледах също животните и ще кажа моето мнение за него. Затова очаквайте най-интересните ми клипове и се абонирайте за канала. А сега да започнем да четем Красавицата из Вяра. Нека да започнем с Красавицата из Вяра. Интересна книжка. Но за вас не знам дали ще е интересна. Да започнем. Първа страница от там, където ще четем. Имало едно време млад принц, който живеел в прекрасен замък. Въпреки че притежавал всичко, което можел да се пожелае, принцът бил разглезен и себичен. През една студена зимна вечер при принца дошла стара просакиня, която го помолила да я подслони. В замяна му предложила роза. Отблъснат от вида на старата жена, неучтивият принц я отправил да си върви. Жената го предупредила да не се подлъгва от външността, тъй като красотата се намира вътре в човека. Когато принцът я пропъди отново, грозотата на старицата се стопи и открила красивото лице на една магьосница. Принцът се опитал да се извини, но вече било твърде късно. Магьосницата разбрала, че сърцето му не знае, що е любов. Явно не знае, що е любов. Що му длъска старата просакиня, която е красива по принцип. За наказание магьосницата превърнала принца в отвратителен звяр. След това омагьосила замъка и всички, които живеели там. Розата, която му предложила, също била омагьосана. Щяла да цъфти, докато принцът не завършил 21 години. Ако той се умел да се научи да обича и в замяна да бъде обичан, магията щяла да се развали. Преди да падне и последното листо на розата, в противен случай щяла да се остане звяр завинаги. Засрамен от ужасния си външен вид, звярът се скрил в замъка. Едно вълшебно огледало било единствен прозорец към околния свят. Годините минавали и той все повече и повече се отчаивал. Розата започнала бавно да вехте. Той не вярвал, че някога може да го обикне. В едно село надалеч живяла красива девойка на име Бело. За разлика от другите момичета, Бело се интересувала само от книгите. Тя винаги се чувствала на немясто в селото. Бело обичала да чете приключенски и романтични книги. Баща ѝ Морис също обичал книгите. Морис бил изобретател, гений според Бело и чудак според селяните си. Бел е по-страдна дори от баща си. Шушукали си селяните. Носът ти винаги е забит в някоя книга. Акълът ти витае в облаците. Гост
Гостон бил най-красивият момък в селото и искал да вземе Бел за своя жена. Независимо, че тя го читала за безмозъчен грубиянин и непрекъснато му отказва. Гостон бил твърдо решен да се ожени за прекрасната Бел. В един мразовит ден Морис впрегнал коня си Филип в каруцата и се отправил към далечен панаир, където щял да покаже последното си изобретение. Но Морис погрешно разчел картата и се изгубил в гората. Леденият вятър свиртял в клоните на дърветата, а изведнъж той дочул и вълчи вой. Филип препусна галоп, а Морис паднал на земята. Опитвайки се да избяга от вълците, изплашеният човечец, за първи път чувам тази дума, приятели, тичал все по-навътре и по-навътре в гората. Така стигнал до един замък и се вмъкнал навътре. Там бил посрещнат от чайника господин Поц, от часовника господин Коксурт и свещеника Люмиер, които били прислужници на принца. Но преди да успее да се научи на тази създания, се появило едно дори още по-странно звяра. Когато Морис се свречил ужасен в него. Звяра надал и яростен рев, след което грабнал Морис и го отнесъл в подземието. Междувременно Филип успял да се прибере до дома. Бел съгледала коня без ездач и веднага разбрала, че с баща й се е случило нещо ужасно. Филип, заведи ме при него, извикала тя. Хвърляйки се върху седлото на коня, Филип незабавно се понесъл към гората. Когато стигнали до замъка, Бел се втурнала вътре и започнала трескаво да търси баща си. Омагьосаните предмети я завели до подземието, но точно когато намирала Морис, се е появил звяра. Привидана на отвратителното създание Бел, издала писък, принесен с ужас. Тя помолила звяра да освободи баща й. Когато той отказал, тя смело предложила да заеме мястото на Морис. Не дей, Бел, извикал Морис, но звяра приел размяна. Звяра отвел Бел в стаята й, преди тя да може да се сбогува и да се сбогува с баща си. Сега замъкът е твой дом, казал и крупо той. На Бел е било позволено да ходи навсякъде, където поиска, с изключение на западното крило. Ще вечеряш с мен, заповядал звяра. Това не е молба. Въпреки това Бел отказала и звяра си тръгнал с тежки стъпки, разгневен. Същата нощ Бел се измъкнала от стаята си и отишла в незабраненото западно крило. Тя видяла магиосаната роза до прозореца. Когато се протегнала да я докосне, звяра внезапно се появил на балкона от външната страна на прозореца. Бил изпищяла и избягала от стая. Биещото допръсване сърце Бил изтичала навън от замък. Възседнала Филипс и препуснала в нощта. Но скоро глутницата вълци ги заобиколила. Бел била безпомощна
изведнъж се появил звяр, който прогонил вълците. Бел чувал ужасното ръмжене и вой. Докато звяра и вълците се биели за живот и смърт, най-накрая вълците избягали в гората, а звяра останал да лежи тежко ранен в снега. Върнали се в замъка, където Бел внимателно го се погрижила за раните на звяра. Колкото и внимателно да била тя, звяра изревал от болка. Едва те докосвам, казала Бел. След това видяла страданието, изписано на лицето му. Забравих да ти благодаря за това, че ми спаси живота, добавила нежно тя. Звяра само изумтял в отговор. Но след като Бел се обърнала, едва забелязваща се усмивка се прокраднала на лицето. През следващите дни звяра се стараял да бъде добър домакин. Той показал на Бел библиотеката си, а тя започнала да го учи да се държи като джентълмен. Може би не е твърде късно, пошепнал Коксворт на госпожа Попс и сина й чашката Чип. Само ако Бел можеше да опитне звяра, навярно тази ужасна магия би могла да бъде развалена. Не минало много време и Бел започнала да мисли звяра като за свой близък приятел. И звяра си мислял древничката, но красива Бел. Една вечер, докато го учила да танцува, звяра я попитал: Бел, щастлива ли си тук с мен? Да, отвърнала тя без колебание, но звяра видял следите от тъга в очите. След което Бел добавила: само ако можеше да видя баща си, дори за минутка. Може, разбира се, казва звяр. Подавайки вълшебното огледало, Бел се вгледала в него и видяла стария Морис да броди из гората. Той изглежда немощен и стар. Докато го гледала, той се свлякал на земята. Трябва да отидем при него, извикала Бел. Той може би умира. Освобождавам те, тъжно казва звяр. Но вземи огледалото, така винаги можеш да погледнеш назад и да си спомниш за мен. С помощта на вълшебното огледало, което я напътствало Бел, скоро намерила баща си и го прибрала от дома. Но щастието им, повторно им събиране било прекъснато от блъскане по входната врата на къщата. Жителите от селото били дошли да отведат Морис. Напред пристъпвал Лафо, приятел на гости. Морис мълнуваше, че си била затворена в някакъв отвратителен звяр, казал той. Само чуд човек може да разправя такива работи, но е вярно. Започнала да протестира Бел. Тревожният й поглед обходил тълпата и попаднала върху Гостум. Гостум, извикала тя. Ти познаваш баща ми, знаеш, че не е луд. Кажи им. Гастум прошепнал на Бел, че може би ще успее да укрути тълпата, но само ако тя обещае да се омъжи за него
Никога, извикал Бел. И баща ми не е луд. Наистина има звяр. И мога да го докажа. Тя се обърнала към тълпата. Погледнете в огледалото и вижте сами. Жителите на селото погледнали към звяра във вълшебното огледало и се оплаши. Трябва да заловим това жестоко животно, извикал Гастон, след като заключили Бел и баща й в мазето на къщата. Селяните погледнали към замъка на звяра. За щастие малкият Чип се е бил промъкнал незабелязано в чантата на седлото на Бел. След като селяните вече ги нямало, той използвал последното изобретение на Морис, за да освободи Бел и Морис от мазето. Като Бел стигнала до замъка, жителите от селото вече били нахули в него. Гастон и звяра се стражавали на покрива на замъка. Звяра успял да избие оръжието на Гастон от ръката му. Вече нищо не го спирало да убие Гастон. Гастон започнал да вика за милост и звяра обърнал гръб на своя врат. После Бел безпомощно наблюдавала как Гастон забива нож в гърба на звяра. Звяра извървал от болка, отстъпвайки назад от ранения звяр. Гастон загубил равновесие и паднал от покрива в стелещата се долу мъгла. Ето тук долу. При мен я няма. Бел се втурнала към звяра. Ти се върна, промълвил звяр. Поне ще мога да те видя за последен път. Не! Проплакала Бел и го целунала по бузата. Моля те, не умирай! Обичам те! Изведнъж магията се развалила. В един вълшебен миг звяра се превърна отново в принц, а магиосните слуги възвърнали човешките си тела в замъка. Закипял живот, изпълнен с радост. И никой не се съмнявал, че двамата влюбени ще бъдат завинаги щастливи заедно. Ето ви последната страница на книгата, как заживяха заедно и всички други са се превърнали в своите тела. И звяра също. Май е време за сън. Затова се абонирайте за канала и ударете един лайк. До нови срещи. От мен.